Международният редактор, който следи всичко свързано с войната на Русия в Украина и ако има нови неща, сега е момента. Здравей, добро утро, да. Може би един бърз поглед към картата, да погледнем какво става в района на Северодонецк. Това населено място, което се превърна в арена на най-ожесточените сражения от началото на тази специална руска операция в Украина. Ето го Северодонецк. Отвсякъде обграден основно от север, изток, юг от руските части, подложен на масиран обстрел и сега новото е, че вече всички мостове, които се намират тук, може би ако видим следващата карта, по-подробно се вижда. И още една карта имаме с Лисичанск, който е града близнак. Един до друг. Разделя ги, това е сигурно. Разделя ги единствено, да, реката Северски Донец минава тук между двата града. Всички мостове, които водят към Северодонецк, вече са разрушени от руските удари, което означава, града е абсолютно блокиран, затворен. Не може да се влезе, не може да се излезе. Това има много важно значение, тъй като от една страна не може да се доставят хуманитарни пратки. Какво е това, братки? Тия дупки пред детството на детската площадка? Да, това е от удари. Това е в района на Северодонецк. Резултат от обстрела. Това не е само от сега. През последните дни така изглежда района на Северодонецк. Освен липсата на хуманитарни доставки в града, където обстановката наистина е катастрофална, нов Мариупол се оказва. Не могат и самите хора, които са там, да излезат навън, да се евакуират. А знаете горе-долу колко хора има в този град? Да, малко над 10 000. От общо 100 000 население преди войната, преди началото на тези удари, в момента са малко над 10 000 останали там. Аналогична ситуацията и тук в Лисичанск, където също 100 000 е населението. Той обаче за сега е извън тези тежки сражения. Целта на руснаците очевидно е да затворят изцяло тази част. Виждате, един джоб се оказал тук, в Луганска област. Извън бойните действия нещо друго случва. Извън бойните действия може да отидем малко по на... Не за едно и също. Да, и малко информация какво става и в самата Русия. Ами, едно ново нещо, което е позабравено старо. Отново спомените от тези масови гробове, които бяха открити в района на Киев, след като в края на март се изтеглиха руснаците. Това са кадри съвсем пресни от вчера, от едно от друго предградие на Киев, в северозападната част. Ворзел се казва то. Много близко, едва 10 км от печално известния Буча. Там са намерени отново човешки останки на 7 души поне, в два импровизирани гроба, които са изкопани набързо. Тепърва предстои да се идентифицират телата. Става дума за цивилни, които са убити с огнестрелни рани, след огнестрелни рани. И отново печална картинка, спомените ни за Буча, където бяха открити телата на над 400 души в масови гробове. Руснаците твърдят, че това е инсценировка на украинците. Те са си измислили, няма такова нещо. Те твърдят, че никога не взимат на прицел цивилни. До сега обаче хиляди са жертвите в Украина на тази война, която Русия продължава да нарича специална операция за освобождаването на тези републики. Между другото, новост също от вчера е, че Дмитрий Песков, говорителя на Кремъл, отново за пореден път уточни, че основната цел на тази руска военна операция е освобождаването на самоповъзгласилите се Донецка и Луганска народни републики, които се намират в тази част, в Донбас. Интересното обаче, че сега вече се говори за пълното освобождаване на Запорожка област, която голяма част от която е под контрола на проруските сепаратисти и руските части. Големият град Запорожие остава под контрол на украинците. Да не ти дойде освобождение на главата. Да, благодарим ти, Любо. Любо, благодарим ти. Времето сега, след което новините с Методи Владимиров.